Великите градове имат своя съдба. Тя често е различна от тази на създалите ги народи. Лондон не пази спомен за изградилите го римляни. Будапеща няма нищо общо с келтите, основали първото селище на това място. Константинопол, някогашната столица на християнския свят, отдавна вече е мюсюлманския град Истанбул. Великите градове са съкровища, които преминават през превратностите на историята. Променят се, но остават на мястото си. Те не са съкровищници. Те самите са съкровища, диаманти и перли. Има ги разпръснати по целия свят. Например, по българското Черноморие. Като по море.